захарното момиче. Написа Светослав Минков. Прочетоха Дарина Дечева и Стефан Рапунджиев. Имаше някога в едно омагьосано царство една чудна градина. Всичко в тая градина беше направено от захар. И цветята, и дърветата, и пеперудите, и птичките, та най-сетне и малкото златокосо момиче, което седеше по цял ден на една захарна пейка в градината и плетеше захарна тантела с захарни игли. А на другия край на земята, далеч от омагьосаното царство, живееше беден ковач, жена си и с малкия си син. Синът помагаше на баща си в ковачницата и надуваше духалото в огнището. Когато той възмъжа, обърна се към баща си и рече: «Тате, намислил съм да отида в омагьосаното царство и да се оженя за захарното момиче». Бащата сложи чука си на земята, избърса потта от челото си и каза: «Добре си намислил, синко, само че захарното момиче не е за теб. Ти си човек като всички други, а то е направено от захар. Ако се ожениш за него, то ще стане като обикновените хора и тогава ти ще престанеш да го харесваш. А там, дето няма обич, няма и щастие». «Не, тате», отвърна синът. «Помни ми думата, че момичето ще си остане до края на живота захарно». «Хм, дай Боже», рече бащата, като дигна чука и се залови отново за работа. И синът се стегна за път. Облече се в нови дрехи, метна на рамото си една торба и се сбогува с родителите си. Майка му го изпрати чак до пътната врата, целуна го по челото и го закичи със здравец. Много дни и нощи вървя момъкът, докато най-сетне стигна в омагьосаното царство. Като наближи захарната градина, той кривна калпака си над ухото и сне китката здравец от гърдите си. А захарното момиче вдигна ясните си сини очи от захарната тантела, която плетеше, и хвърли поглед към оградата да види кой иде. «Охо, добър ден!» промълви момъкът, като се изправи пред вратата. Той стоеше заслепен от хубостта на девойката и не знаеше какво друго да й каже. «Добре дошел, пътниче!» отвърна захарното момиче и изтича веднага да отвори вратата и покани непознатия гост в градината. В този миг поклоните на захарните дървета запяха безброй розови птички и стотици пеперуди накацаха по раменете на щастливия скитник. Синът на ковача пристъпи към момичето и му подаде китката здравец. «Вземи това цвете като дар от нашата далечна страна», рече той, без да снема очи от прекрасното лице на захарната хубавица. «Аз дойдох да те взема за жена и да те отведа в нашата малка ковачница, около която цъфтят теменушки и чуроликат си нигири. Съгласна ли си да дойдеш с мене?» Захарното момиче се усмихна и стана още по-хубаво. Усмивката се пукна на устните му като алена пъпка, а в сините му очи грейна ангелска доброта. Той изгледа непознатия елевент и каза: «Съгласна съм да ти стана жена, ала преди това ще искам от теб да убиеш крилатия змей, който пази живата вода, та да видя дали си юначен». «А къде живее крилатият змей?» попита момъкът и стисна юмруци, готов за борба. «Накрая на нашето омагьосано царство», отвърна девойката. «Там в планината се намира една вълшебна пещера, от която тече сребърният извор с живата вода. Като стигнеш пред пещерата, насреща ти ще изкочи един змей. Ала ако твоята обич към мен е по-силна от всичко, ти не ще се оплашиш от него и ще го победиш». «Тръгвам веднага!» извика юнакът и в погледа му се разискри страшна решителност.
И момъкът замина по широкия друм, а захарното момиче хвърли подире му една бяла захарна роза и дълго му маха с ръка, докато той се изгуби далечината. Късно през нощта синът на ковача стигна в планината. Още отдалече съзря вълшебната пещера, пред която гореше грамаден огън. Той пропълзя до скалите и когато беше вече близо до огъня, чу изведнъж грозен рев, който отекна из планинските усои като страховита грамотевица. Юнакът се изправи и видя на две крачки от себе си крилатия змей и с раззиналата уста на чудовището изригваха зелени пламъци, а в големите му очи лъщеше вампирска стръв. Но момъкът не се оплаши. Той си спомни за захарната хубавица, за усмивката й, за ангелската доброта, що излъчваха сините й зеници и в яките му ръце кипна непозната до тоя ден мощ. Без да се бави нито миг, той се спусна върху змея, сграбчи го за разтворените челюсти и ги разчекна всичка сила. Чудовището изрева от болка и се тръщна полумъртво на земята. Тогава момъкът извади ножа си от пояса, заби го в главата на змея и я отряза с един замах като на пиле, а после я хвърли в грамадния огън и влезе в пещерата. Сребърният извор с живата вода клокочеше между камъните и грееше в тъмнината като месечина. Синът на ковача се наведе над него, взе делвата, която бе оставена на един камък и я потопи в извора, та гребна с нея от водата. След това излезе навън и се спусна надолу по планината. Беше топла, слънчева сутрин, когато юнакът се върна в градината на захарното момиче. Той сложи делвата пред нозете на девойката и рече: «Аз убих крилатия змей и ти донесох живата вода!» А захарното момиче стана от пейката и от скута му се изсипа като кристална тънка паяжина захарната тантела, която то бе плело години наред. «Води ме където искаш!» каза тихо хубавицата. «От днес нататък аз съм твоя жена!» И като каза това, тя извика птичките и пеперудите и им даде да пият от живата вода. И всички пеперуди и птички накацаха върху делвата и в един миг станаха сребърни. Птичките зачурликаха като вълшебни музики, а пеперудите литнаха над лихите с захарни цветя и задрънкаха като звънчета у майничета. Захарното момиче взе делвата и пръсна останалата жива вода по дърветата и цветята. И тогава цялата градина блесна с ослепителен блясък под лъчите на слънцето, защото и най-малкото клонче, и най-малката тревица се превърнаха в чисто сребро. «Ами ти, защо не пи от живата вода? Мигър, не искаш да бъдеш безсмъртна?» попита момъкът. «Аз пих от живата вода на твоята обич и съм вече безсмъртна», отвърна усмихнатото захарно момиче. «Хайде, сега да вървим!» И девойката и юнакът се хванаха за ръце и тръгнаха към далечната земя, в която се намираше малката ковачница. А сребърните пеперуди и птички се събраха в рояк и се понесоха като сребърен облак над главите им. Те ги изпратиха чак до края на омагьосаното царство и после се върнаха пак в своята градина. Когато момъкът и захарното момиче стигнаха пред ковачницата, никой не излезе да ги посрещне. Старият ковач и жена му бяха умрели и схлупената къщица бе потънала в буреняк. Но около цвъртяха малки синигирчета, а из тревата тичаха морави теменушки, подгонени от вятъра. «Колко хубаво е тук!» извика радостно захарната хубавица и очите й светнаха от щастие. Тогава момъкът разчисти буреняка, като остави само миризливите теменушки, разтвори вратата на ковачницата и въведе вътре младата си жена. И угасналата жар в огнището грейна отново и сред тишината на
малката ковачница звъннаха веселите удари на чука върху наковалнята. Години минаха и думите на стария ковач се сбъднаха. Захарната девойка стана като всички други хора. Хубостта й се изгуби, светлото й лице потъмня и увехна от грижите. Ала момъкът продължаваше да й се радва и да размахва тежкия чук над главата си с оная сила, с която някога беше убил крилатия змей, защото сърцето на неговата жена не се промени, а си остана все същото сърце от захар, миросано завинаги с чудната жива вода на вечната обич. Лека нощ! Мили деца!